Независимо, че температурите красноречиво ни показа, че все още е есен, няма да пропуснем зимата. С какви сметки обаче ще я посрещнем? Какви ще бъдат цените на дървения материал, дървата за огрев? Ще ги има ли въобще на пазара? Какви ще бъдат компенсациите за бизнеса и какво се случва на пазара на горивата? Част от темите, които засягаме сега в разговор с служебният министър на икономиката Никола Стоянов. Добро утро. Добро утро. Да започнем с много важната тема с дървения материал. При положение, че земеделският министър Явор Гечев се хвали с рекорден добив на дърва за огрев, реалността показа дефицит на дърва и високи крайни цени. Как е възможно? Когато стъпихме в длъжност, служебното правителство, основна цел ни беше да се справиме с високата инфлация и растящите цени. Първият ни фокус беше върху енергоизточниците, където постигнахме, смятам, добри резултати. Вече и официалната статистика за октомври показва, че тенденцията се обръща, инфлацията спада. Сега обаче се опитваме да затвърдим тези резултати, обръщайки внимание и на други сектори. Един от тях е сектора на дървата и дървения материал, където от една страна виждаме покачващи се, говори се двойно, са скочили цените за дървата за огрев за населението, а в допълнение към това получих и доста сигнали от компании, пък от дървопреработващата промишленост, които така казват, че нямат достатъчно суровина да работят, като дори големи чуждестранни инвеститори обмислят изтегляне от България заради това. Именно заради това, заради тези сигнали и заради ситуацията с дървата за огрев, вчера така направих една кръгла маса при мен, канейки всички участници в сектора, така да го кажа. Благодаря за подкрепата. Министерство на земеделието, Министерство на околната среда и водите бяха представени на много високо равнище. Освен, че си поговорихте, решихте ли някакви мерки, министър Стоянов? Все пак като министър на икономиката, аз не ги решавам тези мерки, тъй като не са в моя сектор, но стигнахме до идеи за някои мерки, които ще обсъда с министър Гечев също и в следващите дни евентуално. Представете ги сега. Какви са? Това, което установихме по време на разговорите, е две неща. От една страна, намалено предлагане, тъй като има заповед от преди година и половина някъде, която намалява с 30% дърводобива на стари гори. Чия заповед? Кой е разписал тази заповед? Служебен министър на земеделието. Вие знаете ли кой е този човек и защо? Защо тогава мисля, че казаха Христо Бозуков. Извинявам се, ако не цитирам името правилно, така по спомен. Това е едно. От една страна има такава заповед. Количествата, които се добиват в България, са паднали след 21-ва година от 7 милиона на 6 милиона кубически метра годишно. Има спад от 1 милион кубика. Същевременно има и повишено търсене. Това е абсолютен факт. Казаха, до 2-3 пъти е повишено търсене, специално при дървата за огрев. Може би това е нормално във връзка и с енергийната криза в цяла Европа. Не само в България е повишено търсенето. Хората се запасяват, тъй като цените на енергоизточниците са доста високи. Не тичаме ли обаче след събитията? И защо вие казвате заповед от преди година и половина дава ефект сега и защо не са взети превантивни мерки? Да не се стигна до там в началото на сезона. Хора в България, имаше едни котовски села, ние ги показахме, хората се завиват с дебели одела и не знаят кога ще има дървен материал. Какво ще им кажете? Истината е, че тези мерки трябва да бъдат предприети по-рано. Сега вече зимата е на прага ни, но сега сме стигнали до тази информация и сега предприемаме мерки. Да добавим ли един елемент износът на дървен материал от България? Той какъв фактор е? Изнася ли България и колко изнася дървен материал? Според данните, които вчера ми казаха, процентът е много малък на износа. Не е сериозен фактор. Специално при дървата за огрев знаем, че има повишен износ, но на база на целият дърводобив в България процентно не е голям. И все пак имаше забрана на земеделския министър Явор Гечев. 3 месеца България забрани износът на дървен материал, необработен такъв. Вчера обаче тази забрана изтече. Ще бъде ли подновена? Вие какво знаете? По тази тема не мога да коментирам, не съм запознат. Трябва с министър Гечев да говорите. Това, което аз разбрах е, че от една страна е намален дърводобива с такава заповед. От друга страна обаче, може би по-сериозният елемент е, че както във всички останали сектори липсват кадри. Няма достатъчно дървосекачи, а България е изостанала, позволявам си да цитирам някои чуждестранни инвеститори в България, казаха, че нивото е от преди Втората световна война в сектора на дърводобива в България. Не е разрешена механизирана сеч или така има нужда от промени в законодателството. Казаха, че във всички развити държави това е разрешено. Има доста машини специализирани, които ще дадат почвите, за да няма ерозия, когато навлизат в гората. И въобще
че сме доста изостанали там. Това ако е много което не свършена се работа, даде. Сигурно последователно от различни правителства. Кажете ми сега обаче, служебното правителство ще бъде ли гарант за това, че хората ще имат дърва за огрев през зимата? Зимата чука на врата. Както и министър Гечев вече имаше възможност да каже, в момента се правят усилия, увеличили се максимално добива специално дърва за огрев. Тук става дума за населението, за отопление. За мен като министър на икономиката също е много важно, обаче и дървопреработващата промишленост да има суровина, тъй като секторът е много сериозен, отговаря в момента за около 3% от брутния вътрешен продукт, много работни места и нали, така, точно в този момент, когато все пак ние се опитваме нови пазари да завземаме, когато други излизат от бизнеса, да нямаме суровина е наистина жалко. Преди повече от месец бяха разпоредени проверки на Комисия за защита на потребителите при търговците на дърва, пелети и въглища. Месец по-късно има ли резултати от тези проверки? Месец по-късно няма още резултат, който така да ми е представен в цялост. Правят се проверки постоянно. Не са станат открити... ясни резултатите на края на сезона, когато вече ще е безмислено. Не, не искам към този етап да се ангажирам, тъй като не са окончателни резултатите. Към момента обаче трябва да сте наясно с следното нещо, тъй като имаше такива въпроси по отношение на спекулата и Комисията за защита на потребителите, дали потребява за спекула. Комисията за защита на потребителите няма правомощие и няма как да провери за спекула. Това, което те проверяват е цените, дали са правилно представени пред хората, дали промоциите продължават повече от 30 дни, колкото е законовия срок. Имате ли данни поне за съмнителни ценови практики с дървата, с пелетите и въглищата? Не, нямам конкретни данни за този сектор. А кога очаквате тези резултати да станат? Аз съм изумен от това, че един месец няма резултат от проверка. Започнали държава норма. Съжалявам и аз за това, но ги нямам още, да. Важно е сега да кажем какво се случва с пазара на горивата. Кога изтича държавната отстъпка от 25 стотинки за масовите бензин и дизел? Тя не е фиксирана към конкретна дата. Сума, тя е фиксирана, когато свърши сумата. Доколкото знам, сумата е към края си и предполагам, че може би още до края на ноември парите ще бъдат изчерпани, които са предвидени за тази или до средата на декември. Зависи, нали, от потреблението. Не мога а да ще ви има ли някакъв вид алтернатива на тази компенсация? Какво се обмисля? Това, което служебното правителство предложи и като законови промени, е една алтернатива, при която да се върви в посока от една страна да не се дават пари от бюджета, а напротив да се изземват свръхпечалбите на компаниите от сектор горива, с които да се финансира пък така помощ на литър за и фирмите, и гражданите евентуално. Разбира се, в крайна сметка е важно народните представители какво ще приемат. Ние можем само да предлагаме, но това е алтернативата, която ние предлагаме. Вие така разчетохте ли положителни сигнали и добри идеи в предложенията? И на ГЕРБ от една страна имаше предложение и на Продължаваме промяната, то пък беше да се забрани износа на нефтопродукти от рафинерията. Това може ли да доведе до по-ниски цени на пазара? За съжаление, еднозначното мнение на експертите е, че ако се забрани износа на продукти на рафинерията от България, рафинерията или трябва да спре да работи, или цените трябва да станат двойни в България. Политическо ли е изказването на представители на ГЕРБ, че цените могат да бъдат с 1 лев по-ниски на пазара? Или не бих се ангажирал с оценки към партиите. Има различни предложения. Кажете, оценяваме всички тях и има много хубави предложения. За мен единствения минус в това предложение е, че ако е фиксирано 1 лев, а не е процентно, няма как да се отразят флуктуациите на цените на пазара. Ако се приеме предложението на служебното правителство, което вече е така или иначе внесено в Народното събрание, с колко ще поевтинят горивата? Според мен, ако се приеме, ще е възможно 2 до 3 пъти да се увеличи тази помощ от 25 стотинки. Тоест помощ колко, в размер на 50 до 70 стотинки? Да, според мен би било възможно. Разбира се, това са само прогнозите, и като много зависи от резултатите на компаниите в сектора и как точно ще бъде прието изземването на тази свръхпечалба. Друг един нюанс, който във вчерашния ден открих, той идва по линия на Петролната и газова асоциация. Оттам сигнализират, че въведената търговия с квоти емисии по отношение на транспортните горива ще доведе до сериозно поскъпване пък на горивата нагоре с 70-80 стотинки. Вие знаете ли за това и ще има ли такава тенденция? Не съм информиран по тази тема, съжалявам и не мога да я коментирам. Добре, като цяло какви са прогнозите, защото през декември хората започват да пътуват повече по празници, знаем винаги има така, това е зимния транспортен пик, когато точно хората така започват да пътуват. Очаквате ли тогава поскъпване на горивата? Не. Както вие знаете,
водиме постоянно преговори с Лукойл, които доведаха до там, че горивата дори спаднаха малко и сега се държат стабилно на ценови равнища и под 3 лева, мисля, че. Така че не очаквам покачване. Работиме сега в момента по този механизъм за компенсации, който да направи цената реално още по-ниска за българските фирми и граждани. Към края на календарната година винаги е период и на равносметки, баланс, счетоводен, който трябва да се направи на всяка една държава. Кажете ни, колко е спечелила през 2022 година България от износ на оръжия, министър Стоянов? За 22-а година времето за равносметка ще е някъде март-април 23-та. Нямам в момента... Към 11-я месец на година? Не, нямам в, към момента статистика и за това не мога да ви кажа. Със сигурност, което мога да кажа, е, че интереса към продукцията на българския военно-промишлен комплекс е много висок. Явно поради цялостната нестабилност в света много от държавите качват бюджетите си за отбрана сериозно, което, разбира се, за нашия сектор с 70 000 заети в него е, са добри новини, тъй като всички компании работят на предела на възможности. Аз ви питам, защото имаше доклад и анализ на Българска стопанска камара за първото 6 месечие. Идеята е какво се случва след 6-я месец на годината и вече в месеците, в които служебния кабинет е начало на изпълнителната власт. Едва ли нещата са се променили много. Видях този анализ, но там е и тази точка, така, параграф 93, който е за оръжие, и според него някъде на 10-то място е отрасъл в България. Не са така нещата, както се представят, че добрите данни за износ са на база на именно този сектор. Същата точка, която вие споменавате, всъщност казва, че 90% от износа на България е към Полша. И ви питам сега, това ли е държавата, с която България най-много търгува по отношение на оръжие? Както ви казах, нямам данни за 22-а година. Първото 6 месече знам, че имаше страшно много износ за Полша. Мисля, че второто 6 месече няма да е такъв висок процент. Знаете ли кои са държавите все пак, към които България изнася оръжие? Само от Европейския съюз? Не, напротив, към страшно много, около 50 държави са така на комисия, когато заседаваме през 20 дена, правим в момента комисия, виждам постоянно преписките има за къде ли не по света. В момента всички очакват, включително и политическите представители на партиите, онези, които взеха решение държавата ни да осигури военна подкрепа на Украина. Какво ще, в крайна сметка, покаже анализът на служебния кабинет и какво ще изпратим към Украина? Готови ли са, аз ви питам, уражените ни предприятия също да се включат и да заработят с по-голям капацитет, за да изпращаме нова продукция, а не само това, което залежава в нашите складове и в резерва? Много правилно и във въпроса си разграничавате. Има два аспекта. Помощта ще е на база на резервите, които има Министерство на отбраната. Това така ще е помощта, която България може да отпусне и каквото всъщност е и решението на Народното събрание. Военната индустрия е нещо съвсем друго. Това са частни компании или държавни такива, но компании, това, че са държавни, няма значение. Това са дружества, които се стремят към печалба. Те са в момента обезпечени всички с договори за 2-3 години напред. Ако няма някакво специално решение на парламента, те да прекратят всички останали договори, за да работят за Украина, няма как в момента реално те да започнат да произвеждат нещо, което веднага да почне да се изнася, тъй като си има ред и трябва да се изпълняват договорите. Нека само да го изясним. Дори в момента Министерски съвет да каже, че има как българската оръжена индустрия да изнася за Украина, вие казвате, че те са натоварени с други поръчки и няма как да... Абсолютно, търговската логика, те си имат срокове по договорите, които са съответно неустойки и така нататък. Това би било някакъв абсолютен форс-мажор, ако Народното събрание каже, спирате си всички договори и почвате да произвеждате за Украина. Интересно и важно е всичко, което обсъждаме. Освен оръжие, България изнася и ток. Колко и къде? България е третия най-голям износител на ток в Европейския съюз. Аз не съм, нали, специалист в този сектор, така че за кои държави не мога да ви кажа, но това, което знам, е, че около 2000 мегаватта месечно, мегаватт часа изнася. А възможно ли е страната ни от износител, вие казахте един от най-големите, да се превърне в вносител на ток заради поети ангажименти по плана за възстановяване и устойчивост? Ами моята прогноза е по-скоро, че ще се превърне в още по-голям износител. Специално заради тези ангажименти производството в България ще намалее, разбира се, много, но аз, което виждам като министър на икономиката, инвестиционните намерения са много сериозни за много големи проекти в България за производство на електричество. Имаме в момента и немски инвеститор, който вече ще подписваме с него меморандум за инвестиция за над 1 милиард евро. Такава единична инвестиция в България не е имало до сега последните 30 години. Вече имаме индикиран интерес за подобни съоръжения и от Франция, и от китайски инвеститори. Интересът е много голям. Смятам, че ще може да се заместят във времето, нали, тези мощности, но те са базови мощности и трябва да се прави много голяма разлика.
Едно е фотоволтаици, друго е базови мощности. С тази тема по-добре с министъра на енергетиката да говорите, защото той е специалист. Със сигурност. Кажете ни обаче вие от това, което разбрахте, следите и дебатите, пък и процесите по финализиране на плана за възстановяване. България поема ли ангажимент да спре част от капацитета на въглищните си централи 2025 година? Има ли такъв ангажимент? Наистина не съм запознат с тази тема. Аз по плана за възстановяване ме интересува единствено тази част, която е за индустриалните зони, където са предвидени средства за развитие на индустриалните зони и по другите теми. След не малко ще минем и към тази зона и едно ваше предложение в тази връзка, но искам да ви попитам за първи път националната статистика отчете спад на инфлацията. Започва ли обратната тенденция или говорим само за един месец? Не, сигурно няма да е само един месец. Аз съм много щастлив, защото още при месец и половина и казах, че пика преминава и септември ще е последния месец и разбира се, няма как да не съм щастлив сега, като виждам, че прогнозата ми се оправдава. Още по-радостното е тогава така известни финансисти и уважавани финансисти казаха, че има различни сценарии. Единият сценарий беше пика да е чак лятото на 23-та на инфлацията. Хубавото е, че успяхме всъщност да постигнем най-благоприятния сценарий, още сега пика да го преминем. И както ви казах, сега обаче е нужно работата да продължи. До момента бяха овладяни цените на горива, на газ, което доведе и до тези резултати. Сега обаче продължаваме работата по храни, по дървен материал, други сектори, един по един, където виждаме така ръстове, евентуално, които може да са и спекулативни. Тоест да очакваме следващите месеци поевтиняване на основни храни и стоки. Това ли ни казвате, след като на горивата и на... Очаквайте от нас работа по тези теми. А как ще го направите? Как държавата се меси на свободен пазар? Както неведнъж съм казвал, аз съм противник на твърдата държавна намеса. Виждаме в други държави, дори се слагат тавани на цени на хранителни стоки и така нататък. Аз съм противник на тези мерки. Напротив, в диалог с сектора, търсене на възможности. Виждате, че това носи добри резултати, що се отнася до енергийния сектор и сега трябва да го пренесем и в останалите сектори. Една прогноза за следващата година, първите месеци, кога ще спре инфлацията да бъде двуцифрена, министър Стоянов? О, това е много сложна прогноза. Аз лично се надявам, че ще спре да бъде двуцифрена в късна пролет. И едно предложение, тъй като споменахте и за тези индустриални зони, предлагате в България компаниите, които искат да идват тук и да инвестират, да им се дават бази под наем временно, докато те изградят собствени такива. Каква е логиката? Има ли интерес към това предложение? Ами, постоянно правя срещи с чуждестранни инвеститори. Вчера имахме и с испанските инвеститори в България. Еднозначно от всички тези срещи и от срещи ми с потенциални такива, които идват, е, че чуждестранните компании се притесняват от бавните процедури с разрешителните за строеж в България. Бягат от строеж, искат готови халета, в които да почнат да работят. В тази посока две са ни идеите. Едната е повече да наблегнем на развитието на индустриални зони, където в момента работиме и по промени законови, които да дадат възможност, ако индустриалната зона има, така да се каже, едно глобално строително разрешително, в което вече да са дадени параметрите, за които може да се строи в тази зона, когато за конкретния парцел се подадат документи, много бързо да се получава разрешително. И втория аспект е да има и готови халета построени, които да могат под наем да се взимат, да почва да се работи, докато компаниите строят собствена сграда и после да се местят в собствената си сграда и следващата компания да ги взима под наем. Благодаря ви, министъра на икономиката Никола Стоянов, гост на тази сутрин.